Сребърната медалистка от Олимпийските игри в Рио-де-Жанейро Мирела Демирева, която е и състезателка на спортен клуб по лека атлетика Берое, постигна за първи път в кариерата си скок от 200 см. Тя го направи от третия си опит на турнира от Диамантената лига в Стокхолм, Швеция. С този резултат Демирева завърши втора в надпреварата, а пред нея е само световната шампионка Мария Ласицкене. Тя също завърши с 200 см, но от първия си опит. Ласицкене няма загуба почти две години, като за последно стана втора на националния шампионат на Русия през 2016 година. Трета в Стокхолм се нареди представителката на домакините Ерика Кинсей с 194 см.